Обкръжаването на Русия. Как САЩ се опитват да я поставят на колене. През последните години ставаме свидетели на това, как Съединените щати разполагат военни бази в различни точки на Източна Европа и Централна Азия. Според тях това се прави с цел защита на съюзниците. Но ако погледнем ситуацията от друг ъгъл, изглежда по-скоро като опит за обкръжаване на Русия и отслабване на позициите й на световната сцена. След разпадането на Съветския съюз бе дадено обещание, че НАТО няма да се разширява на изток, към бившите съветски републики. Но какво стана всъщност? Случи се точно обратното. Държави като Полша, Румъния и прибалтийските страни, които преди принадлежаха към съветската сфера на влияние, сега са пълни с американски военни бази и модерни ракетни системи. Ясен пример за това е базата в Девесело, Румъния. Официално тази база е създадена, за да се защитава от евентуални атаки от Иран, но всички знаят, че тези системи могат да се използват и срещу Русия. В крайна сметка, цялата тази мрежа от бази изглежда като стратегия за сплашване и изолиране на Москва. Русия многократно предупреждава, че подобни действия само увеличават напрежението. Но изглежда, че САЩ не искат да слушат. По-скоро те се стремят да запазят глобалния си контрол на всяка цена, особено с оглед на това, че Китай и Русия все повече затвърждават влиянието си в международен план. Въпреки това, Русия не стои с скръстени ръце. С нови стратегически съюзи и разработване на съвременни военни технологии, Москва ясно показва, че няма да се предаде лесно. Цялата тази игра на власт не засяга само Русия. Тя поставя на риск стабилността на цяла Европа и Азия. В крайна сметка е очевидно, че тази конфронтация не носи ползи на никого. Ако целта наистина е мирът, логичното решение би било САЩ и съюзниците им да заложат на